Господа да се помолим. За мир от небето и за спасението на нашите души на Господа да се помолим. За Божиите раби, Християн и Анелия, които сега се обручават един с друг и за тяхното спасение на Господа да се помолим. За да им се изпрати съвършена и мирна любов на Господа да се помолим. Благословена Мария, нека сами себе си един други целия си живот на Христа, Бога, да отдадем. Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение сега и винаги, и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който измежду народите си предоброчил чистата девица, църквата, благослови това обручение и съедини и запази тия свои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги, и во веки веков. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Боже раб Християн за Божията рабиня Анелия, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Боже раб Християн за Божията рабиня Анелия, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божията рабиня Анелия за Божия раб Християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божията рабиня Анелия за Божия раб Християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божията рабиня Анелия за Божия раб Християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Колко ще подържиш за малко? Благодаря. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Галилейска, и за да имат радостта да видят синове и дъщери на Господа да се помолим. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, свята наша Владичица, Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си или други и целия си живот на креста Бога да отдаде. Благословен си, Господи Боже наш, свещенодейство на тайнствените чрез брак и законодателю на телесния, пазителю на нетлението, разпоредителю на житейските блага, който в началото създал човека и си го поставил като цар на творението и си рекал: не е добро за човека да е сам, да му сътворим помощник, не му подобен. И като се взел едно от ребрата му, създал се жена, за която Адам, като е видял, рекал: ето това е кост от костите ми, плът от плътта ми. Тя ще се нарича жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И двамата ще бъдат една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. И сега, владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тези Твои раби, Християн и Анелия, и дай на тая навини във всичко да се покорява на мъжа, а на Твоя си раб да бъде глава на жената, да преживеят според волята Ти. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара, Исак и Ревека, и Яков и всички патриарси. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Йоаким и Яна, Захари и нека видят синовете си като маслини клони около трапезата си, като благогодят пред Тебе да просветнат като светила на небе. Тебе, нашият Господ, комуто подобава всяка слава, чест и поклонение и века. И от реброто му сетли си направил жена и си я съединил с него за помощник, нему подобен. Защото така е било угодно на Твоето величие да ни бъде човек сам на земята. И сега, Владико, сам простри ръката си от Твоето свято жилище и си читай раба си Християн за рабинята си Антония, Анелия, защото от Теб се съчетават мъж и жена, съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат една плът, дай им плод от отроба и да добият добри жена. Защото Твоя е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Венчава се Божият раб Християн за Божият рабиня Анелия в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Християн за Божият рабиня Анелия в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Християн за Божият рабиня Анелия в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият рабиня Анелия за Божия християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият рабиня Анелия за Божия християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият рабиня Анелия за Божия християн в името на Отца и Сина и Светия Дух.
Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Също на сватбата Исус и учениците му. И кога се привърши виното, казва Исус, майка му, вино нямат. И Исус се отговаря, какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. И имаше там 6 каменни делове, поставени за мини по юдейския обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. И Исус им казва, напълнете деловите с вода, и напълниха ги догоре. После им казва, налейте и занесете на старият сват, и занесоха. А когато старият сват, просто от водата, що се бе превърнала на вино, той повика младоженеца и му рече, всеки човек слага първо доброто вино, и когато се понапият, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус стори начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си. И учениците му повярваха в него. И удостойни, владико, с
Пътя на спасението ще приема, името Господне ще призова. Ходейки в мир, изпълнявайки правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека и умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог тъй е благоволил. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. И тези Твои раби, направи изобилен с блага живота им, възприеми венците им в царството си, запазвайки ги неосквернени, непорочни и недостойни